Това ден продължава. Георги Георгиев, обвинен за насилието над Дебора, се изправи пред съда в Стара Загора. Той поиска да бъде пуснат от ареста по разследването за отправени заплахи към момичето. Един от мотивите му. Има дете, за което да се грижи. Обобщението по темата да видим сега и влизаме тук в студиото с разговор. Тричленен състав се събра в съда в Стара Загора, за да реши остава ли Георги Георгиев в ареста или не. Мъжът запази мълчание пред медиите. В дълга пледуария адвокатът на 26-годишният мъж заяви, че съобщенията с заплахи, които прокуратурата представи като доказателства, били извадени от контекста на разговори и стучки с неустановена дата. Няма закани за убийство в конкретния случай. Това не представляват закани за убийство. Според адвокат Кънев, Георгиев е казвал на Дебора, че ако му изневери, ще я хвърли през терасата. Имало е ситуации, в които отварял прозореца на четвъртия етаж и коментирал, че не е сигурен, че момичето ще оцелее, ако го хвърли. Но това не са закани за убийство, сигурен е адвоката. Защото според мен не са закани за убийство, вие ги чухте. Пред съда Георгиев настояваше мярката да бъде отменена, защото има навръстна дъщеря, за която трябвало да се грижи. След днешното решение на съда Георги Георгиев да остане в ареста, защитата му няма да обжалва. Ние имаме възможност да искаме изменение на мярката, но на този етап не. Срещу 26-годишният мъж има две обвинения – за нанасене на средна телесна повреда и за закана за убийство. Психотерапевтът и писател Мадлена Алгафари е тук при мен. Здравейте, госпожо Алгафари, радвам се да ви видя. За съжаление ще си говорим по доста сериозна проблематика, която така излезе на повърхността много остро през последните седмица-две, обаче е проблем, който съществува не от вчера, нито от днес, а вероятно бомбата си тик-така почти ежедневно от години насам в различни семейства, в различни взаимоотношения. Ако тръгнем от този конкретен случай на 18-годишната Дебора в Стара Загора, нарязана с макетно нощче, с сериозни психически травми, с щупен нос, обръсната глава и така нататък, какво може да ни кажете? Какво може да анализираме? От една страна насилника, от друга страна и психическите травми, за които от тук нататък трябва да се погрижат специалистите. Имаме си една поговорка стара. Лоша рана заздравява, лоша дума не се забравя. Жалко е, че се обръща внимание само на телесните. Защото това, което после вади хляба на психотерапевтите, е работата с онези психологичните вече травми, които са много по-дълготрайни, с много по-тежки последици, защото се превръщат в симптоми. И това е нещо, което не би трябвало да бъде подценявано. Не за първи път. Случва се от години. Случвало се е винаги в човешката история. Катализирано е от пандемичните две години. Но си е следствие на начина, по който изобщо човека се развива и живее. Като казвам човекът, нямам предвид България само изобщо. Имам предвид човекът на цивилизования свят. Този, който за съжаление, по нездрав начин започва да изразява агресията си, защото агресията има и здравословна форма на изразяване. И тя не е садизъм, тя не е насилие, но този стрес и неосъзнатостта всъщност са дълбоко в основата. И терапевтите в случая говорим и за превенция и профилактика много по-нужни, защото е по добре да предотвратим нещо, отколкото после да се опитваме да го лекуваме. Възможно ли е превенция на насилието? Възможно ли е и по какъв начин? Как го правят другите европейски страни? Иска се просвета. А държавна политика ли е също? Иска се ограмотяване, иска се образование, за да може осъзнатостта да расте, защото тогава, когато липсва тая грамотност, че не можеш да посягаш на дете, че е необходимо да бъде отглеждано с грижа, с внимание, с любов, защото обикновено насилника е бивша жертва в някаква версия. Е бил потърпевш, никой не се ражда садист. И разбира се, има нужда от специфична диагностика, дали става дума за патология. Да, ние в момента говорим общо, излязохме от този казус. Но принципно е необходима просвета. Това, което
би трябвало да може да се случи и би било възможно. Най-хубавото е да се започне от ранна възраст, да има един такъв предмет в училище, например себепознание, за да може после бъдещите родители да не допускат същите грешки, каквито с тях са допускани, когато са били те деца. Защото иначе по веригата се предава един порочен затворен кръг от неправилно отглеждане, от нездрав подход към едно дете. И така реално се посяват семенцата на бъдещото насилие. Хващам се за вашите думи, че насилник не се ражда, насилник се става. Добавям и нещо, което си казахме преди ефир, изключително, може би ще го помня дълго време, а надявам се и да не го забравя, че в изживените травми ние схвърляме една част от нас, която в последствие се връща, но не по хубавия начин. Ако компилираме тези две така, ваши изказвания, има ли нещо общо между насилниците? Какво, някакъв критерий, който оформя наистина е големия риск да станеш насилник? Нещо, което преживяваш, случва дефицит се. Дефицит на любов. Дефицит на любов. Дефицит на любов. Майчин дефицит, бащин дефицит. Тоест, липса на оная здравословна почва, която се нарива, която се насипва от бременността до първите ни 7-8 години, на която след това поникнат плевелите на симптоматиката или на изобщо онова, което е деструктивно поведение, или пък е автоагресивно, или пък е навън агресивно към външния свят, в тази форма на агресията, която е болната агресивност, която наричаме садизъм или мазохизъм. А здравословната агресия се нарича спокойна сила и топла категоричност. И тогава, когато умеем с зачитане на другия, с уважение към другия, с добронамереност към другия, да заявим неприязан или недоволство или раздразнение, тогава не формираме насилник. Но тогава, когато етикетираме, обиждаме, да не говорим за посягаме и удряме, ясно е, че отглеждаме след това един подмолен реваншизъм, който след време кара един такъв човек да търси къде да вентилира и обикновено се намират слаби звена някъде, където или върху себе си, или върху другите, в версия, в която е злонамерена. В никакъв случай не ви вкарвам в политически разговор със следващия ми въпрос, но се замислих дали не трябва да има наистина държавна политика, споменах го преди малко, по отношение на превенцията, говорейки за психотерапевтична работа с децата в училище. Сякаш уж разбихме този стереотип, но имаме, може би, нужда да има и такива работни дейности с децата в училище, със сигурност, образование. Това е една подготовка за начина, по който след време вече здравословно да се отнесат към себе си и към другите. И да може даже това, което не виждам как би могло да се случи, но всички педагози, всички власти имащи, дори тези, които работят в полицията, защото аз бях сложила един пост в Фейсбук и една жена, която коментираше и беше написала, че е полицайка, сподели, че нейни колеги реагират. Ами тя си го е заслужила, тя си го е търсила. Какво е това? Ами това е същото, за което говоря. Няма значение от коя страна ще си. Пак он за подмолен реваншизъм, който да вентилира някакъв. Точно така. И вентилира, слава Богу, казвам го наистина, хубаво е, че няма физически проявление. Често има физически проявления. Истината е, че планетата се нуждае от порастване. Истината е, че хората масово не разбират себе си, не познават себе си. Оттам и толкова много диагнози. Всъщност, ако хванете справочника на болестите, много от тях изглеждат чисто телесни и физически, но всъщност те са поникнали първо на една почва, която не е в тялото, а е в емоциите, в мисленето, в начина, по който гледаме на себе си, начина, по който гледаме на света, моделите на поведение, страховете, травмите. И тая болна почва след това няма как да ражда нещо добро или конструктивно или здраво. Колко дълъг е пътя, ако погледнем вече към жертвите, на възстановяването? Той доживотен ли е този път, който се върви? Или има все пак шанс човек да се изправи и да продължи някак тъканта, психическата тъкан да заздравее? Има винаги. Шанс има винаги, независимо на каква възраст сме, но пътя е индивидуален, защото зависи първо какво е преживял този човек, зависи какъв е неговия тип характер, зависи колко
травматично той самия е преживял една ситуация, защото травмата не е самата ситуация, а начина, по който ние я преживяваме. При един човек по един начин продължават последиците, при друг човек друг. Но истината е, че дори без да е бил жертва на подобно преживяване, един човек има нужда до животно да ходи на терапия, за да расте и да се развива. Какво да кажем тогава, когато всъщност имаме едно такова разрушаване на вътрешния свят. И телесен, и психичен, защото няма две здравета, а има едно здраве. И то е психотелесното здраве. На финала на нашия разговор, след всички тези теми, сигналите, вълната от сигнали за насилие продължават. Подозирам, че тази тема ще бъде застъпена в една част и по отношение на едно събитие, което предстои в София през септември. България е домакин и доколкото аз имам информация, ще видим и ще чуем големи имена в сферата на психологията. Допълнете, поправете ме, ако някъде греша, защото вие носите цялата информация и сте общо взето основната движеща сила това нещо да се случи като събитие. В сферата на психотелесната терапия, това е холистичният или интегративен подход към здравето, който не дели душата от тялото. И България за първи път ще бъде домакин. Това е 18-ти конгрес. Световен е в случая България домакин на Европейската асоциация по психотелесна терапия. И действително ще имаме светила от цял свят с много сериозни лектори, научни открития за връзката между тази, за която говори, холистичната, интегративната гледна точка на здравето, което взаимно се обославят винаги душата и тялото. Ако нещо променим в душата, се променя в тялото. Ако нещо променим в тялото, се променя в душата. И ще има изключително много практически уъркшопи, преживелищни уъркшопи. Тоест да кажем, това не е само за специалисти. Не. Всеки един от не нас е може да намери своето... Всеки, който се интересува от холистичния подход към здравето, защото ние можем да се самолекуваме. Не отричаме по никакъв начин постиженията на медицината, но ако се върнем много назад в историята, традиционната медицина никъде по планетата не е разделяла тялото от душата. Тук ще се преживява, тук ще се работи с травми, с страхове, с креативност, с абсолютно всички онези аспекти наши, с които психотерапевтичният подход работи, без лекарства. И всеки, който вярва в тази способност на тялото да се самоздравява, обаче без осъзнатост няма как да се случи. И нужно е точно такова знание, което след това се превръща в съзнание, защото днешният човек има много знания, но не му липсва осъзнатост. Тоест той вярва в неверни неща. Той понякога пък не знае, че не знае. И това събитие, на което не вярвам скоро отново да бъдем домакин, Да е от 6 до 10 септември в Софийския университет ще се проведе. Има на моите фейсбук страници, непрекъснато качвам информация за събитието. За българи има специална цена, каквато никога не е съществувала за събитие от подобен ранг, тъй като сме домакини и сме държава с малко по-нисък доход. Така че призвавам всеки, който се интересува, ще преживява, ще работи със себе си, ще се самолекува, ще научи изключително много полезни неща за себе си, за поколенията след себе си, защото това е една спасителна философия, която би ни направила и по-малко агресивни във версията, в която говорихме в началото на разговор. Благодаря ви много за това гостуване. Успех на събитието.